макар да не са значими, чисто технически Германия се води в рецесия. Нали? По учебник 2 поредни 3 месеца е рецесия, може би и третото се очаква да са лек минус, което по учебник е рецесия, но минусите са, как да кажа, пренебрежимо малки, така че не влияят. Задържането на високите лихви най-вероятно е най-лоша новина точно за Германия, може би, и най-вече за големите длъжници Италия, Португалия, знаеме кои. Така е. Много може тук да се дискутира, има и различни модели. Не е наша работа, ние не сме... Това, което може би ще е интересно за зрителите, е, че се откриват възможности, каквито до сега не е имало. Това е нашата задача. Акциите ги познаваме, всички знаем, S&P 500 и така нататък, различни видове фондове. Но както ги познаваме, така даже с вас говорихме преди началото, S&P 500 тихо, не много забележимо, от началото на тази година има ръст около 13%. 13% за 19%. Двойно на инфлацията в България. Така. Грубо. Има за последните 10 години средно на година 9,8%, за последните 5 години 8,6% на година. 8,6 онези 5 години, които не искаме да си спомням. Сега, нека точно това е интересно да кажем и вече ще отида към най-голямата възможност, която има сега, уникална. За 5 години 8,6%. Кои са тези 5 години? Годишно. Това са COVID кризата, т.е. пандемия, която не е имало 100 години. За съжаление война в Европа, последните 75 години. Не е имало и никога дано да няма повече. И период на много висока инфлация, последвана с рязко вдигане на лихвите, което не е имало последните 40 години. Значи тези три огромни шока, които станаха буквално през 1-2 години, пазарите ги преодоляха. И не само ги преодоляха, а и носят доходност 8-9% на година. Говорим инвестициите в акции, най-доходоносен и най-волатилният актив. Колко имат нашите зрители, клиентите и всички нас? Нямаме толкова. От сега мога да кажа. Нямаме толкова и аз нямам толкова. Защо? Защото знаем, винаги се опитваме да купуваме, да продаваме, да четем къде какво има, че ще дойде края на света, когато тръгне надолу да продадем, това е най-често срещаното. И съответно, подавайки се на емоциите, ние правим по-малко доходност от пазара. А пазара се представя добре. От друга страна, дигането на лихвите открива невероятна възможност за инвестиции в облигации, които бяха на нулева или на отрицателна доходност. Аз се спомням, българските държавни облигации, само допреди, може би година и нещо, бяха на отрицателна доходност с матуритети 2-3 години. Отрицателна доходност. Германските, да не говорим и другите, които... В момента всички облигации, които са с инвестиционен рейтинг, и включително правителствените, т.е. най-добрите емитенти, където няма риск или има много нисък риск да ни платят, са с положителни доходности. Което не се е случвало. С много сериозни положителни доходности, което не се е случвало от много дълго време. Аз мога да кажа, че поне от 2000-те години. Повече от 20 години. Да. Такова стечение на обстоятелствата не е имало. Да. И най-вече краткосрочните облигации. Говорим облигации с падежа една седмица, 2 седмици до месец. Най-безрисковия клас активи, включително и правителствените, имат много голяма положителна доходност. Те се движат в синхрон с лихвите на централните банки. Така че когато говорим 4,5, 5,5, като се премахне справедливата такси на различните управляващи на активите, но които не са високи в този клас активи, може да кажем около 0,5% до 1% максимум, т.е. доходност е около 3-4% годишно в евро и 4,5-5% в долари. Безрискови активи в момента са налични на пазара. Те могат да се използват както на времето имаше спестовни сметки, средства, които не ни трябват, но все пак не могат за много дълго време. И наистина една уникална възможност. Има ги в България, предлагат се от всички участници, дистрибутори, могат този смисъл, извинявайте, че прекъсвам този смисъл, достъпа до тези пазари, бидейки и българските
публика, имайки достъп до тези пазари, на фона на лихвите по българските депозити, които са нула, е... Значи, да, всеки си преценява, разбира се, но говоря в световен мащаб, не само в европейски. В момента има бум на инвестициите в такъв клас активи. Нали? Ако подредим класовете активи и започнем от този, който е най-безрискове, кешовите фондове, фондовете на паричния пазар, там има голяма положителна доходност. При възможно най-нисък риск на пазара, има все пак, но възможно най-ниския риск, и това е уникално. Не е имало такава възможност, наистина, може би последните 20, да не кажем дори 40 години. И поради това, че казаха, че ще задържат лихвите високи, се очаква тази възможност да продължи. Те наистина се движат заедно с лихвите на централните банки, тъй като те наистина са много краткосрочни. Нали, седмично, 2 седмици до месец, т.е. тя изтича и се издава нова. И когато е висока лихвата на Централната банка, и новите облигации се издават. Същите условия, да. Така, взел съм един пример от така добре познатата ни компания Apple. Нали, най-голямата по капитализация беше. Те се сменят, но тя най-често е устата на хората, да, за която всички допринасяме или почти всички, ползвайки различни продукти. Apple, по това, което видях в интернет, има 48 милиарда долара в кеш в момента, така е публикувано. Да, за всеки случай. Това означава, че има в такива кешови инструменти. Те не ги държат, разбира се. Буркани, които им носят едни добри 3,5 милиарда приходи от лихвички. Да. Така, значи, това е достъпно за Apple, това е достъпно и за всички нас. Има го на пазара. Има го. Лесно е и наистина вече по преценка на всеки от нас, нали, всеки има глава на раменеци да прецени къде и как. След консултации, разбира се, с лицензирани дистрибутори. Така че сегашната ситуация, която казахме за високи лихви, борба с инфлацията преди всичко, по-нисък икономически ръст, който се очаква, ни дава възможност в тези кешови фондове, докато започнат нека да го кажем направо, докато няма някакво икономическо забавяне, което не е изненада и се очаква, не е имало доста дълго време. На практика от 2008-2009. Сега през 2020 година там спря света с пандемията, се наляха огромна ликвидност и продължиха икономиките. Така че истинска рецесия не е имало от 2008-2009 година. Отложихме, ще видим. Така че наблюдават внимателно и централните банкери и другите участници, но едно забавяне от една страна ще повиши безработицата, която сега е рекордно ниска. Оттам ще спадне и натиска върху възнагражденията, колкото и да не ни се иска, но това е част от икономическа математика. Да, и когато се появи тази безработица, спаднат възнагражденията или ръста, съответно се намаля инфлацията. Това ще даде възможност голяма да почнат да намалят лихвите. Сега имат различни прогнози, но края на следващата година е най-вероятните първи намаления на лихвите, което вече от своя страна ще даде, или поне винаги е било до сега така, когато се тръгне цикъл на намаляване на лихвите, пазарите тръгват нагоре. Нали, това е нормалната логика, поне до сега. Да. Като в сегашния случай пак имаме една голяма подкрепа. Когато вдигнаха рязко лихвите 2021 година особено, 2022. Когато дигнаха рязко лихвите, спадаха всички класове активи, което не е било. Значи, трябва да знаете, че това измерено по този показател е най-лошата календарна година в историята на финансовите пазари. 22. Да, падаха абсолютно всичко. Акции, облигации, всичко без кеш. Всичко падаше. Защо? Защото лихвите се вдигаха рязко. Но от друга страна, когато почнат да ги вдигат,
тогава има предпоставки всички класове активи да се вдигнат рязко. Затова, не рязко, да се вдигнат така значително. Акциите, но и облигациите, за които говорим сега с много добра доходност. Затова да, кешовите фондове с много добри перспективи и в момента имат наистина уникална доходност, но заемането на позиции в акции, в първокласни облигации в момента е нещо, което в средносрочен, дългосрочен план се очаква да донесе така доходност, която е нали, доста атрактивна и което също може да се направи, разбира се, внимателно, и с директни инвестиции през спестовни планове, т.е. или инвестиционни планове, както се наричат. Аз съм фен на спестовните планове. Да, всеки месец да се внася по малки суми редовно, защото в момента ще заемаме и ще купуваме на по-добри, ще осредим цената, ще закупим на по-добри. Цената със сигурност. За много хора теглянето на ипотечен кредит е голям стрес. За нас това е ежедневие. Доверете ни се, за да трансформираме този стрес в една бърза и успешна сделка.